Град Ловеч, познат още като Градът на люлеците, се намира в централна северна България. Градът е с малко население. По данни, жителите на града са около 32 000 души. По време на османската власт е наричан Златният Ловеч. Предците ни са развивали занаятите и търговията. Известен е и с революционната столица на Васил Левски още от Възраждането. Негов символ е покритият мост на Никола Иванов Фичев, по-известен като Кольо Фичето. Мостът е един от малкото покрити мостове на Балканския полуостров. Той свързва новата част на града с Стария град, архитектурно-историческия резерват Вароша, където се намират музеят на Васил Левски и етнографският музей. Както всяка една забележителност, и този мост си има своята история. Малко известен факт е, че изграждането на покрити мостове в Ловеч е традиция с дълбоки корени, възникнала поне половин столетие преди уста Кольо Фичето да построи емблематичния дървен мост. Французинът Ами Буе, който е географ, картограф и етнограф, опознал красотата на българските земи, посещава България и пише за покрит и украсен с дюкянчета камен мост над река Осъм в Ловеч. Но предошлите води на реката отнасят тази конструкция най-вероятно в годината 1848. По-късно австро-унгарският учен Феликс Каниц, който е бил археолог, етнограф и художник, измисля друг вариант на такъв мост, който обаче му прави впечатление не толкова с оригиналния си вид, колкото с окаяното си състояние. За жалост, същата съдба сполетява и този мост. Никола Иванов Фичев, известен като Кольо Фичето и наричан Оста Кольо Фичето, е български, възрожденски строител, архитект и скулптор, известен с построяването на църквата Света Троица. Тя е смятана за един от образците на църковната архитектура от късното българско възраждане. Висока е 54 метра. Създал е също така няколко негови архитектурни шедьовъра, като мостът над река Янтра, мостът в Тряново и покритият мост в Ловеч. В края на 19 век жителите на Ловеч се обърнали към самоукия майстор и професор Кольо Фичето с молба да построи покрит мост с дюкянчета. Той започнал строежа през 1874 година и го завършил през зимата на 1876 година. Мостът бил широк 10 метра и дълъг 84 метра. Основите му били направени от камък, а останалата част от дърво. По него са разположени магазинчета, кафене и сладкарница, от които се открива красива гледка към реката и града. От магазинчетата му могат да се купят сувенири за спомен от Ловеч, а вечер се осветява от газови фенери. На 16 април избухва най-големият атентат в историята на България в църквата Света Неделя. Отговорни са група крайно леви дейци на военната организация. Само няколко месеца след това, на 3 август 1925 година, в 3 часа през нощта, пламъци обхващат дървената конструкция на покрития мост над река Осъм. Запалването става чрез запалителна течност, защото от двата си края мостът бързо започва да гори, подобно на факел. Властите са смятали, че двете събития имат връзка помежду си, тъй като между периода в изгарянето на моста и църквата са изключително близки, а виновниците били същите хора. Казвам се Димитър Колев, дърворезбар, занаятчия майстор на покрит мост Ловеч. Според мен по това време са били такива доста смутни времена и според мен това е нещо от рода на заговор. Според мен е умишлено запален моста, защото има теории, нали, че някой от занаятчиите бил
оставил печката му да гори или нещо от това род. Макар че са имали основания тогава хората, нали, така да се отопляват, защото е било много студено тогава. Идвали са, нали, облечени с дрехи и работилничките им са били много малки, около 2,5 на 2,5 квадратни метра. Има различни мнения. Някой казва, че конкуренция между занаичи, и други казват, че може би и политически по това време, но и са били много смутни времена, началото на социалистическите, на комунистическите времена, така че не се знае как, точно какъв е мотива, нали, за запалването, но предположение са само това. Някои от занаячиите, които имат дюкяни на моста, с риск за живота си, се хвърлят да изварят поне част от имуществото си. Това е мостът след пожара. Една от изповедите на Кольо Фичто била: и аз така, каквото можах направих. Мостове градих, дето да събира човек с човека, и манастири, дето да го събират с Бога. Но кой и защо е направил това? И до ден днешен умишленият пожар остава като най-голямата мистерия в град Ловеч. Интересно е, че остава само тялото на лъва. Поради това събитие, скулптурата губи малко от вида си. А това са останките му. Хипотезите за потенциалните мотиви и идентичност на престъпниците са най-различни. Само няколко месеца, след като ловчали губят в пламъци своя архитектурен паметник, Министерство на обществените сгради, пътища и благоустойчивост обявява конкурс за постройка на пътен мост с дюкяни над река 8 в град Ловеч. В края на 20 век е построен нов железобетонен покрит мост по проект на архитект Стефан Олеков и инженер Цветков. Той е преустроен така, че максимално да се доближи до оригиналния мост. Той е проектиран като транспортен и пешеходен. Разполага с два стълба и два устоя. Новата постройка е изградена от железобетон, нов и много устойчив материал. А покривът е направен от армирано стъкло, което осигурява изобилие от дневна светлина във вътрешността на моста. Неговият модерен за онова време облик е изцяло бял и, както множество експерти поясняват, успява органично да свърже възрожденското архитектурно наследство на града, представено от къщите на квартал Вароша. След началото на 50-те години на 20 век, постепенно, стъпка по стъпка, новото навлиза. Така от моста изчезват сарачите, цървулджиите, плетачите, баничарите. Оставя да работят само няколко древни занаячии и търговци. Бившите търговци стават продавачи на дребни изделия, като резервни части, нашевни машини, галантерия, кинкалерия и други. Преустройството на моста започва през лятото на 1980 година от бригадата на Иван Куцаров, както и неговия технически ръководител. Тържественото откриване на преустроения мост става на 9 септември 1982 година. Автомобилният път е заменен с пешеходна алея. На двата изхода се поставят специални врати, тип летящи, които го затварят. Така преминаващия през моста зимно време минувач може да се почувства топло и уютно, запазен от неблагоприятните атмосферни условия. Наподобяването на моста на Фичето се осъществява чрез външна обвивка на моста от дъбов материал, а на мястото на армирания стъклен покрив се поставя такъв от медна ламарина.
Вместо старите 40 малки дюкянчета се оформят просторни 10 магазина, в които се продават изделия на майсторите на народни художествени занаяти. Той е основна атракция за гостите на Ловеч, а магазинчетата в него предлагат всевъзможни сувенири, свързани с Ловеч и региона. Осветен е по програма Красива България.